Приятели, да ви представя Училище начинателите. Начинателите е академия по предприемачество за младежи от 12 години нагоре, като основната идея са в няколко направления. Имаме неща, които искаме да се случат. Искаме да създадем училище, което да е християнско, да прославя Бога, да въздига човека, да се ориентира и да действа по Божията воля. Искаме училището да учи на децата на реални умения за реалния свят. И искаме да се учиме и да учим учениците и ние да се учиме за това как да оставиме наследство. Наследство, което да бъде и духовно наследство, и материално наследство за поколенията след нас. Училището е предприемаческо. Предприемаческо означава, че предприемачът е човек, който има цели и мечти и ги преследва, за да ги постигне. Не непременно, може би, бизнесмен. Има различни начини, по които едни мечти и цели могат да се осъществят, но все пак важното в случая е целенасочеността. Предприемача работи и действа целенасочено в живота. Не е да чака нещо да му се случи, а дано, ама надали. Така че християнско училище на основата на ценностите, върху които са изградени върху учението на християнството и на Библията. Предприемаческа насоченост, както Бог е предприемач и Той създава и действа и изгражда неща, така и ние трябва да бъдем предприемачи, които да създават и да изграждат разни неща, всеки в сферата, в която се е избрал или според способностите, които има. И трето нещо, в нашето училище ще искаме и ще се стремим за това да изграждаме характера и личността. И не само на децата, но на родители, учители, администрация, който и да е, който участва в училището. Училището помага на родителите в изграждането на характера на техните деца, но това изграждане на характера не може да стане, ако и самите родители имат проблеми, така че неминуемо това е преживяване за цялото семейство. Много рядко, когато има проблеми с децата, то е само в децата, проблемите са навсякъде. Така че това са трите направления на училище начинатели. Много се вълнувам, защото това е осъществяване на моя мечта. Аз се казвам Райчо Николов и съм начинател. Начинател означава предприемач, но това е по-стара дума, която има и друго значение. Точно предприемач, човек, който предприема някаква инициатива. И в речника е даден точно пример, че начинателят на някакво читалище е еди кой си. Това е човекът, който е започнал това читалище. Така че аз започвам сега едно училище и съм начинател. Така искам да се наричам. И училището се казва начинателите, защото искаме хората, които минат през него, да бъдат действени, инициативни, целенасочени и вървящи в посока изпълнение на мечтите си и изграждане на Божието царство.